Още по-назад към траките. Дионисус, знаеш кой е, нали? И Икар, знаеш кой е. Да, бяхме в детската градина заедно. И как ще стане тази работа? Много лесно. С парче от балета на Сергей Слонимски, направено за две пиана от Анатолий Затин, нали? Вече е ясно кой е той. Един от дуото, клавирното дуо Петров. Анатолий покрай всичко друго се води и композитор. И сега двамата с Влада Василева започват с Дионисос.